Здравейте, аз съм Шарох Екс и добре дошли в днешното видео, което ще бъде малко по-различно. Както сте видяли от заглавието, днес ще си говорим за това какво ви е необходимо, за да започнете един стрим. Ще се постарая да мина през абсолютно всички точки, но ако нещо съм изпуснал, просто може да го напишете в коментарите и ще ви отговоря. Аз със стриминг се занимавам от не чак толкова години, доколкото с видеоклипове вече цели 8 и почти 9. Но двете неща наистина много си приличат, но и много се различават. Във видеоклиповете може да си правите каквито си искате глупости и след това, ако не желаете да качите нещо, просто ще го махнете. Докато когато сте на живо, стане ли нещо, всички са го видяли. Но пък и интеракцията, която имате с хората в лайфовете, е много по-голяма, отколкото тази във видеоклиповете. Ако сте идвали на мой лайф, много добре знаете, че аз гледам да обръщам максимално внимание на своята публика. И това е, може би, най-важното за мен, защото ако не обръщам внимание на хората, които ме гледат на живо, то защо изобщо съм на живо? Нека изброим и основните точки, които са жизнено важни, за да започнете един стрим. На първо място, разбира се, идва желанието. Ако нямате желание, изобщо не се занимавайте. Второто нещо, да бъдете подготвени психически. Тук наистина е от огромно значение да не си изпускате нервите. И като цяло да не се влияете от чуждото мнение. Защото се случва да дойде някой човек на по-напреднала възраст и да започне да ви сипва и соли заради това, че вие стоите и играете игри. На мен лично ми се случва ежедневно. И пак повтарям, ако сте гледали мои стримове, ще знаете за какво става дума. Третото нещо ще го разделим на няколко по-точки, а именно става дума за техниката. Колкото да не е важна, толкова и важна обаче. Защото никой не би се задържал на лайв, който прекъсва, чува се гадно, картината е лоша, камерата е лоша и други подробности. Поради нашумялите от доста време криптовалути, в момента е малко по-скъпо да речем да се оборудвате с хубава видеокарта. Но пък не ви е нужен най-високият клас, може да минете и с нещо по-евтино. Да речем среден клас видеокарта от сорта на 800 до 1000 лева, мисля, че би ви вършила една страхотна работа. Тази, която аз ползвам в момента, е Nvidia 1080 Ti. Следващият компонент, който е жизнено важен за вашата конфигурация, е процесорът. Значи, тук някои хора ще кажат AMD, други ще кажат Intel, но това според мен е личен избор на човека, който ще си направи конфигурацията. Аз винаги съм бил към Intel и все още продължавам да ползвам тези процесори. Ако процесорът ви изостава в сравнение с видеокартата, ви препоръчвам стримът да минава през видеокартата. Но тъй като в момента на мен процесорът ми е адски напомпан, а пък видеокартата е доста по-стара от него, затова моите стримове в момента минават през процесора, но най-често хората използват видеокартата. А пък ако вече сте наистина навътре в нещата, може да използвате дори и втори компютър, през който да минава целият ви стрим. Разбира се, ако правите единствено стримове как стоите и си говорите с публиката или някакви неща, които да минават само през камерата, тук RAM паметта няма да ви бъде от голямо значение. Но ако играете игри, ще ви трябва, разбира се, и повече RAM памет. Вече дъното, кутията, хард дискове, SSD-та, това всичко са само допълнителни неща, които не влияят кой знае колко много на самия стрим. Пък и разбира се, те трябва да бъдат съвместими с останалите три компонента, именно RAM памет, процесор и видеокарта. Следващият компонент от тази точка е мониторът. Ако имате компютър, няма как да нямате и монитор. Ако играете обаче и стримвате компетитив игри, лично ви препоръчвам да използвате такива с по-висока частота, а именно над 144 Hz. Моят основният е 240, другият е 140, а този, който е за чата ми, е 60 Hz. И финалната точка е периферията, в която идват клавиатура, мишка, камера и микрофон. Тук отново имаме мишки и клавиатури, които са с по-добро време за реакция, така че ако играете компетитив игри, препоръчвам ви ги. Единственият проблем при тези клавиатури, да речем, е, че са по-шумни. Следващите две неща, които ще са ви необходими, за да започнете стрим, са камера и микрофон. Ако искате да постигнете хубава връзка с аудиторията си, това ще бъдат ключови компоненти. Има и хора, които са постигнали много без коментар и без камера, но връзката между тях и публиката според мен е по-слаба. От моите лайфове знаете колко много внимание обръщам аз на аудиторията си. Разбира се, въпреки това има пак недоволни. Та когато създавате видеосъдържание на живо или дори на клипове, е много по-яко, когато човекът може да ви визуализира. И другото, което е да се вижда хубаво, а не просто да има някакво петно на екрана. Та поради тази причина тук качеството е от голямо значение. А като стана дума за качество, в този епизод имам една изненада за вас и тя е, че ще обновим камерата ни. От днес нататък ще имам възможността да използвам камерата EOS M50 на Canon. Като далеч тук не е включен само той, а това е цял стриминг кит, за който линк ще може да откриете долу в описанието.
само по картинките на кутията може да видите и нейното съдържание. А именно камерата, обектив, статив, камлинк за компютъра и микрофон към камерата. Та нека и направим и анбоксинг и да започнем с монтажа. Така, опаля. Ето как изглежда вътре и самата подредба. Камерата. Точният модел на камерата е Canon EOS M50 Mark II. А обективът, който е включен към комплекта, е Canon EF M1545mm. Микрофона, който е Rode Video Micro и той ви е напълно достатъчен, ако желаете да започнете запис или лайв. Така че това би ви спестило проблема с търсенето на добър микрофон. Захранването, което е CA-PS700. Камлинка, който ще ни свърже камерата с компютъра. А неговият точен модел е Atomos Connect 4K. Кабел, на който единият изход е микро HDMI, а другият е HDMI. Реално микрото го включваме в камерата, а HDMI-а към камлинка. И трипода, на който ще поставим и камерата. А този така добър трипод е Joby Gorillapod 1K. Много ще ми е интересно да направя сравнение от новата камера с старата. Давайте да започнем с монтирането. Така, първото нещо, отваряме трипода, за да установим къде ще го поставим. Не знам дали сте забелязали, но аз много мразя камерата да ми е под определен ъгъл и затова ще поставя трипода на стойката на монитора, която е отзад. Следва да отворим и камерата. Второто нещо, което виждам, е батерия, кабел за зареждане. Имаме си гаранция, което е много хубаво. Ето я камерата, зарядно. И още една батерия. Интересно нещо към втората батерия е, че тя е дъми батерия и се слага, когато апаратът е на постоянно захранване. По този начин тя просто заблуждава, че камерата има батерия, а реално си работи директно на ток. А, тук долу съм изтървал още нещо. Обектива. Изобщо не се усетих, че никъде не го видях, докато вадех другите неща. Штрак. И готово. Отпред капачето ще го махна, когато всичко е завършено. Добре, вече е монтирана на статива. Трябва да я нивелирам. Трябва да бъде с наклон леко надолу, защото е по-високо. Към микрофона директно е добавен и шумоизолатор, който ще помага при говорене от близко разстояние. Или ако случайно навън има вятър и съм излязъл да стримвам навън. Кабелчето и стойката. Нека завъртим кабелчето насам. И ето тук влиза това за микрофона. Готово. Изглежда много яко. Така, след като камерата е готова, е време да се захванем с последните две неща, а именно камлинка, който представлява нещо като флашка, който обаче отзад има HDMI порт, а отпред е USB. Ето го и него. Както вече ви казах, HDMI, а отпред USB. Свързваме към камерата. Накрая към това. И сте напълно готови. Единствено след това вече от вас зависи какви настройки ще си направите. Така че връщам се точно след една секунда, като вече ще бъдем от тази камера. Както виждате, изглежда наистина много по-добре от старата. В момента съм с настройки за green screen, но когато вече си имам офис и махна green screen-а, ще изглежда дори още по-добре. Но има време до тогава. А и нещо, което забравих да ви кажа, е, че поради по-доброто качество на камерата, сега ще ми бъде по-лесно да изрязвам гринскрина си. А сега да продължим със следващият компонент, който е микрофона. Та, тук аз използвам Rode NT1A, който микрофон обаче изисква и миксер. Ако използвате XLR микрофон като моя, задължително трябва да имате миксер, като разбира се не сте длъжни да купите толкова скъп. Този, който аз ползвам, е Rodecast Pro. Ако мислите, че няма да се занимавате професионално, може да минете и с доста по-евтини варианти, като на HyperX, Quadcast-а, Blue Yeti или Аудиотехника. Тук микрофона не само за стримване дори, а ако работите от компютър и се налага да разговаряте с други хора, е хубаво да си имате един по-качествен микрофон. Така като цяло това са всички необходими неща, от които се нуждаете, за да започнете да стримвате. Колкото и техника да имате, нямате ли желание, няма да станат нещата. Аз лично съм започнал с, да речем, ето този монитор, който в момента сигурно няма и 100 лева. Компютърът ми изобщо не е бил скъп, микрофон имах някакъв, камера нямах. Абе, да ви дам един прост пример с ето това видео. Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играеме Life is Strange и продължаваме. Предишният път дойдохме тук за да вземе някаква флашка. Та да,
Сами видяхте за какво става дума. Имате ли желание, техниката на по-късен етап изобщо няма да я мислите. Надявам се този клип да ви е бил полезен, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, ако има някой, който не е разбрал нещо, може да го напише долу в коментарите, ще се постарая да отговоря на абсолютно всеки. И още нещо да вметна, ако се интересувате от всякакви такива комплекти, като този на камерата, може да разгледате сайтът на Canon, който ще бъде долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!